Хората са интересни същества. В свят пълен с чудеса, те успяха да изобретят скуката. Сър Тери Пратчет. Този човек, който е създал толкова много светове и е разказал толкова много сатирични истории, е видял проблема преди много години. И го е казал толкова простичко, толкова честно в своите книги, че чак ме кара да се чудя дали целта му не е била това да бъде тих крясък за хората. В днешно време не разбирам младите. Имат хиляди игри, безкрай книги под ръка. Топките са безбожно евтини, както и всякакви играчки. А нито могат да изберат игра от огромния каталог, нито да си харесат книга или филм, а да не говорим да излязат и да играят навън. Едно време чакахме игрите да излязат. Сега има предостатъчно и доста бързо излизат. И пак децата не могат да си харесат и да си изберат. Не могат да играят една игра продължителен период от време. И цялото това нещо идва само от един единствен проблем. И то е консумиране на краткото съдържание. Това, което можем да изядем безспирно. Буквално изяждаме го, защото има хиляди, които да минат през нас в следващите 20 минути. И най-безпощадно изпиват жизнените ни сили. През 10 секунди темата се сменя. Бавно губим способността си да помним. Човек, вдигнете очи от телефона си и си спомнете какви бяха последните 10 трила или шорта и така нататък, нали, защото те са адски много вече като варианти, които гледахте. Ама с подробности, моля ви се. Какви бяха? Давам ви малко време да се замислите какви бяха последните 10 трила. Не знаете? О, да. За това говоря. Когато сме заливани с толкова много информация, от всякъде губим способността си да помним и да се концентрираме. Децата вече не могат да се концентрират достатъчно, за да прочитат книга или не дай си Боже да изгледат 3 часа филм. 3 часа филм за тях им се струва лудост. За нас едно време беше най-чаканото нещо в продължение на 5 години, например. Все по-рядко ще виждаме по кината произведения с дължина над час и половина. Ако сцените не се сменят на всеки 1,5 секунди и няма постоянно някакво действие, това не е интересно за тях. Толкова сме привикнали с това винаги да сме на телефона, че когато батерията ни падне и нямаме зарядно наблизо, се отдаваме на скуката без дори да се замислим. А ако не е скуката, то е паниката в децата. И защо е тази паника? Защото няма да могат да видят най-любимия си ютубър как прави видео ям 10 оранжеви храни в следващите 24 часа. До там не стигнахме. До там стигнахме. Решението на този проблем е един единствен. И то е пълното отделяне от краткото съдържание и преобучаване на мозъка ни да мисли дълбоко. Трябва да гледаме само дълги филми и клипове. И освен да ги гледаме, трябва да отделяме време да помислим на техните теми и отново да се отдадем на активности далеч от устройствата в ръцете ни. И не съм някакъв мразител на тези технологии. Даже бих казал, че технологиите все повече се развиват в положителна посока, особено с AI. Но трябва повече да отдадем време на себе си, отколкото на тях. Защото иначе няма да имаме никакъв прогрес. Когато копираме AI, какъв е прогресът за нас? Никакъв! Това е единственият начин, по който скуката може да бъде победена. Трябва да оставим устройствата не за постоянно, но за определен период от време. Например, вечер от 8 до 10 без устройства. И не мога да кажа дали в продължение на следващите години ще имаме развитие като цяло или деградация, но със сигурност това да създаваме нещо сами, да измисляме какво да правим самостоятелно, без устройствата да ни казват, за мен е стъпка в правилната посока.
Пишете ми в коментарите, вие робувате ли на техниката и съдържанието, или те са ваши роби и вие ги управлявате. До нови срещи и до следващия клип.